От днес булевард Брюксел в столицата отворен за движение в двете посоки. Ремонтираният участък е с дължина близо 5 км. Лентата прерязаха премиерът Бойко Борисов и кметът на София Йорданка Фандъкова. Посока на движението. Ремонтът е струвал на държавата малко над 16 милиона лева. Строителната фирма от своя страна дава 5 години гаранция за безпроблемна експлоатация на съоръжението. Освен това, 240 хиляди лева се връщат в републиканския бюджет като икономия от изпълнените работи. Този мост е доста красноречив, нагледен пример за разликата в работа на предишните и на правителството на ГЕРБ. Така възприемат и отиването ни към Брюксел на времето. Едвам закърпен мост, без никакви изолации, който на сезон поне по 100 пъти го кърпе. След откриването на обновения булевард, премиерът отправи покана към журналистите да посетим заедно детска градина в квартал Младост, собственост на Военното министерство. Детското заведение не работи от години, защото е без акт 16. По думите на премиера, предишните управляващи са открили градината прибързано малко преди края на управлението си. Те са 3 подобни детски градини, които са бързали предизборно да открият, но нека да ви направим една малка сметка. Ние правиме за 180 деца за 3 милиона детска градина. Тази без плувен басейн, без физкултурен салон, без нищо е 5 милиона. До 12 декември детското заведение ще отвори врати за 75 деца на военнослужещи.